Здравейте, казвам се Веселин Вълчев и съм Team Lead в NetInfo, една от компаниите с най-големи продукти на българския пазар, говоря за лек продукти. Близо 9 години вече се занимавам с програмиране, като 7 от тях специализирам бекенд, чисто на веб програмирането. И последните 5 от тях съм ръководител на екип от бекенд програмисти, което ме изправя пред нови предизвикателства и така, нови проблеми, свързани не само с програмирането. Базите данни са неразделна част от бекенд програмирането. Освен това са и много фундаментална дисциплина в софтуерното инженерство. Аз ще имам удоволствие да ви водя курса MySQL бази данни. Накратко, какво представлява курса? Започваме с най-основните неща, като създаване на таблици и връзките между тях. След като създадем база данни, ще започнем извличането на данни от нея. Когато научим тази материя, веднага се хвърляме в дълбоките води и започваме да изучаваме тригери, сторонните процедури, функции, агрегации и всичко най-сложно, което може да срещнете в релационните бази данни. Курсът е подходящ както за начинаещи, така и за по-напреднали програмисти, които вече имат познания по структури от данни и основи на програмирането. Ако имате тези познания, биха били от полза, ако ги нямате, не е проблем, подходящо за съвсем начинаещи. SQL все пак е език от четвърто поколение, много лесен и интуитивен, наподобява повече английски език, отколкото програмен език. Така че перфектният entry point не би ви затруднил по никакъв начин. Започваме от нулата, градивно. Ако искате да се запознаете с една от най-разпространените системи за управление на бази данни, ви очаквам на курса MySQL.